Спорта е богатство. Всяко едно дете трябва да започне да спортува. Ние трябва да растеме здрави, а само единствено спорта може да помогне за това. Спорта не е само здраве, дава абсолютно всичко и много на един човек. Това е дисциплина, това е гъвкавост, това е сила. Правите отговорен. Без спорт един човек не може да съществува. Трябва да влезе в залата, трябва да влезе в фитнеса, дори да ходи на планина. Това е важното. Не е важно постоянно да си на телефона, на компютъра. Това не е пълноценно. Един човек трябва да се движи, трябва да се спортува. Казвам се Красимир Дунев и аз съм вице-олимпийски, вице-световен и европейски шампион по спортна гимнастика. Аз подкрепям кампанията на Министерството на младежта и спорта. Спортът е за всички.